Искам да ви покажа още един спален комплект, перфектен за хладните вечери във вечно стилното сиво. Комплектът съдържа две кълъвки за възглавници с размер 50x70, чаршаф с ластик 160x200, подходящ за стандартните двойни легла, и двулицева олекотена завивка 195x215. Олекотената завивка е със същия плат като долния чаршаф от едната страна и пухкава материя, наподобяваща естествена вълна от другата, и е с пълнеж от полиестерна вата. По този начин завивката държи комфортна температура на тялото във всички сезони, без да запарява като обикновения полиестер. Заради вълната от едната страна завивката изглежда страхотно и не е необходимо допълнително покривало за легло. Всичко останало в комплекта е от 100% памук Runforce за максимална здравина и мекота. Чаршафа с ластик приляга перфектно на матрака, като остава винаги гладък и опънат, и в същото време дава приятното усещане, което може да даде само мекия, чист и висококачествен памук. Освен в сиво го предлагаме и в есенен жълт нюанс. Но не ми вярвайте просто така, изберете си цвят и се убедете сами. За поръчки може да ни пишете на Viber или я поръчате на нашия сайт. И двете ще оставим в описанието на видеото. А ако искате да видите как изглежда върху легло и жълтото, пишете ми в коментарите.